Разван Кочиш дава шанс на нашите да стигнат до възможност за директна стрелба, що Богдан Лобонц. Активизира се малко Мартин Петров. Поставихме за първи път от началото на двубоя румънците на някакъв минимален натиск и се вижда, че и те могат да грешат. Кой ще опита своя шанс в случая? Дали Мартин Петров, дали Благой Георгиев? Хубаво е, ако стената отстъпи на законната дистанция. Мисля, че тя е на лице. Удари! Гол на Мартин Петров! Минутата е 82-а. Майсторско изпълнение на може би най-активния в българският тим. Сега с тези жестове Мартин се опитва да мобилизира още повече своите колеги, защото има време. България се връща в матча на стадион Фарол в Констанца. Ето още наш майсторското изпълнение. Не помогна и тази солидна стена от шестима футболисти, която дори и отскочи. Нямаше добра видимост Богдан Лобонц. Е сега нашите ще бързат, разбира се, и са длъжни да поемат пълния риск до края на матча. Чисто отиграване на Лусио Вагнер. Най-после и той влезе мъжки в това единоборство. Чавдар Янков получава. Сменя посоката, елиминира Марика. Топка за Благой Георгиев, който все пак те намери начин да я спре. Ангелов. Видя там, че играч на домакините се подхлъзна. Мартин Петров ще нанесе удара. И какъв обрат! Двупа! България възкръсва на стадион Фарул в Констанца. Така както беше и предишната квалификация на Максимир. За около 2 минути, даже по-малко от 2 минути, Мартин Петров се превръща в поредният български футболен гений. Какво отиграване само! Видяхте как след първия си гол той вдъхна кураж футболистите и виждате...